тръгнах пак да бягам в кариерата си. Но в един момент осъзнах, че аз пропускам живота си. Пропускам да дам на третото си дете това, което толкова много имам нужда да дам. И започнах да се обръщам към семейството. Аз искам да водя с примера си. Искам да правя всичко в собствения си живот, такова, че да е истинско. И това ме мотивира. И започнах полека-полека да изграждам. Трудно ми беше, навън мога да съм силна в кариерата си, вкъщи до него да бъда силна. И едновременно смирена и подчиняваща се, защото пък мъжът отказва да направи промени, ако все пак не държи този контрол върху ситуацията. Когато започнах да работя с теб, си казах как има време м, и за Боби, и за Ники, и ги виждам, че всъщност не ги неглижираш, че си имаш време. Той е не по-малко силен от мен като характер. И в момента, в който ме усети, че тръгвам да забягвам към работата и реагира на секундата. Аз искам да съм щастлива и искам да имам обич в семейството си. Това е било винаги за мен като някаква ценност много голяма, която страшно много ми е липсвала като дете. Даже бях стигнала в един момент, в който бях абсолютно решена, че ще направя всичко, за да се трансформират взаимоотношенията ни. Във всеки един момент да усещам това, което идва от него и да реагирам. И беше един такъв много, направо като едно опитно поле го усещах вкъщи, което засяваме нещо ново, виждаме го какво става, айде това става, това не става. В конкретната ситуация кой е прав и къде ще ни доведе това нещо конкретното, ако този правя, зачетем, че е прав и направим това, което той иска. За мен семейната академия е много важна, защото на първо място тя на нас ни помага да вървим пътя, но това е и нашия живот, който се случва и покрай всяка една група, която ние подготвяме, ние самите се развиваме и си даваме сметка за много неща между нас. И правим връзката си по-добра. Идват и ни много хубави моменти, които просто се случват. И някак си усещам, че сме в един отбор. Това, което съм си представила винаги, че жената успява да усети, да направи в семейството си. Да намери начина как точно с този мъж, как може да бъдат щастливи като семейства. Защото на мен ми е хубаво с него. Ние имаме много общи теми, много добра комуникация. И не само. Той е много топъл, той е много реактивен, а, присъстващ. Някакъв баланс трябва да има, хем да си спокоен, да не се притесняваш на това базово ниво, но пък хем не си пък след. То майсторство, това семейство. Да, така е. Майсторство е и всъщност това е, което правим в женската академия. Учим се да бъдем майсторки жени.